Хубавица обаче. Тая машинка е хубавица. Има кадила такава. BMW 650 има подобно на това. И Aprilia Pegaso. И Honda има и такива. Само че не се сещам как се казаха да се пускат на Дакар. Трансалпа. Да, Трансалпа, да. Трансалпа. Добре, добре. Хубаво е, да. Сладка болка е това, човече. Туристът е. Ми тя колко е да има 6-750 кубика нещо такова? 650, да. Абе има някои са малко по-големички, ама рядко се случва. Може от друга цена го купиш. Знаеш ли какъв е резултат от запитването, Страхо? Е, имам участник познал точните резултати. Айде да дойдем за машинката. Сега ще има и те отново документиран, само че в Болония. Така как светлината е за тебе, стив цай си, я се обърни малко. А, е така. Страхил, така си много страшен. Да. Пиш ли от другата страна колко? Не. Абе, там некъде, 600-750, там са некъде. Добре, добре. А, един претенции за света, просто дай му туретка. Да, да. Аз знаеш какво искам да си купя, после съм рекла да си в последно време. Нямам възможност да си купя два мотора, затова... Ей, два мотора? Аз, голямата ми страст, това е кроса, брат. Сумирам с такова, имал съм към заедно 250, направо поводявам. Изкривиш се с това, бе. Моля? Ще се изкривиш с това. Невероятен хеф е. Останеш без бъбреци. Тъй като сега вече съм семейен, имам желание да се кача жената и да се положа два дни с нея за удоволствие. Сега платиме на чопърче ли? И на хондите? Знаеш какво? Honda Goldwing ли? Не, не, не. Един скутер искам, Suzuki Bergman. 400 или 650. Сериозен ли си? Да, бе. Или Yamaha Majesty има 400. Много ме кеф. Напри си кефа. Бални мотора е такъв хубав ден като днешния от София. Иди Търново Царевец, преспия на вечер на Арбанаси, на другия ден се прибира. Ай, айде сега, айде починахме на лицата, защото трябваме сърби там, където не искам. Айде починахме, в такова хубаво време. Ой, питаш. Не, аз съм по-на такова, понеже мене съм и по-на сърце. Как ти го кажа? Миниванчетата. А, миниван, супер, да. Мисъл, да кажем нещо, каравел. Или е такова, не ми веко, само че да е ван, да не е товарно. Скъпи, аз съм ги гледал, бате. Абе, със сигурност са скъпи. Значи, откуда, братле? Друго иска да ти кажа, аз съм фен на тия неща. Да, метам, да, вътре, да, палатката, щайгите, да, с доматките, да, краставиците, супер, да, там нещо мръвка, ако има, си, бутилките с биричката и отивам, да, само фърлям отделцата, опъвам палатката и човече, два дена съм там. Хубаво, това здраве му. Е на такова време. Ама лошото е, че е много скъпи, брат. Е на такава поляна, само че не е опикана, да. Какво за куда? Шефа на неотложното звено, аз го познавам човека, доктор Войсков, той си купи кемпер, само че това не видях Ивеко май, а той купи Фиат. Това, да, това Ивеко. Той си купи човека Фиат, доста нов, с соларни батерии, с отгоре соларни панели, с хладилник на газ. Е, ни нали сещаш, че с тия заплати не мога да догоним? 20 хиляди лева. Ама той не е чисто нов. Не, на втора употреба си го човека, с климатик, баня, с туалетна, резервуар за вода 120 литра. Вътре знаеш колко изглежда. И е кора долу толкова голям. Добре, дай да не губим време, защото ние мога ни пуснат SMS-и. Дай да вземем машинката, свършим работа, ходим пуснем по един душ.